pensi fra che si può fare un giusto. Quasi si spostava un po'. Guardi. Di te. Тези братя, този годите, моля за твоето помазание, без мен да слезе на пътя. Си готови, Исус. Нещо става за много, да се спрят те. Слава на Бога. Пиши да го просто да го просва. Просто да ги изцели. В името на Исус, се върши. Ти кажеш ми спомни ли си спомни си го спомни? Моли Боже, каде си каде? Ова се ти върши. Спомни ли си стига? Тук има лав на това място за Бога. Има жажда на това място за Бога. Там къде си се плаща жажда за Бога, става нещата. Thank you.
Thank you.
Gato spadnie znowu. Gato spadnie. Ty wiesz, że nie masz problemu. To nie masz problemu. Panu Panu Jezusie, Panu Panu
soul. I still want this to see. Daddy! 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 Този човек тук вярвам, че Господ ми показва, че има нужда от покаяние. Господ иска да го използва в Божието дело. Да помага в Божието дело. Този човек. Да той какъв е? Да помага. Иска покаяние Господ от него. Курва нашата лава. Хвалението на сучете ръце, като хвалението и лапите са да не вземе покърване. Значи този човек е бил опасно. Нека да сочим ръце към този човек в името на Исуса, реставрация, възстановяване. Името на Исуса. Възстановяване. Всеки дявол да се маха и го изпълни със Твоя дух и с дух на покаяние, Господи. И вяра, жива вяра. И покаяние на дело в името на Исуса се молим. Изискваме го за царството на Бога. Капара фурба бара техерею. В името на Исус. Дъжи. Този страх силно да бъдеш в хвалението. Благодаря ти, Господи. Още, още, още. Много е интересно, Господ казва и ти ги... Слава на Бога на Господа, Бога да благослови нашия църковен човек и предава микрофона на пастор Румен. Може да се поздравите в името на Бога.
Отново ще има последна служба в неделя 10 сутринта. Заповядайте.